изчисляване на маршрута. Завийте обратно, където е възможно. След това влезте в колелото. След 50 метра влезте в колелото и вземете четвъртия изход. Thank you.
Държа нищо в тази хладна празота. Повтаряш моята. Карайте 48 км. Моята душа. Освободи ме в името на милостта.
Сред миляви косове, какво е гласи твоето лице? И всичко в мене е, да, ето те. Няма подобен никой на тебе. Твоята верност ме държи. Нека да бъда и аз винаги верен. Твоето име ме спаси. Йешуа, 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 Адонай. Йешуа, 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 Ел-Шадай. Питам се дали сме ли си, но идва сутринта и вече не е края на света. И някой здраво ме държи, да, сме ли си. Цялата слава е само за тебе, моята почи. Нека да бъда завинаги верен, твоето име ме спаси. Йешуа, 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 Адонай. Йешуа, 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 Ел-Шадай. Кажи, който мисли за небе, а ти не мислиш, драги. Само губиш.
чисти ляга жест и кито за кръчалки. Аз печеля от бакта, че си лягам със слушалки. Важното е да не си бедра, не да си богат. Най-малкото не е гърба на някой друг поет, признам. Всеки може да подражава и ръцете си да мие, но далеч не всеки може собствен стил да открие. Когато на някой незапознат му кажеш хип-хоп, възможно е да оплеска рамки. Вероятно за него това значи просто нареждане, все едно някой ти се кара. Вероятно бърка рапирането с хип-хоп култура, от която той е само един от елементите. О да, хип-хопа е начин на живот. Бронкс, Ню Йорк, средата на 70-те. Цензурата на чернокожите след забраната на черното радио през 60-те трябва да бъде заместена с нещо, за да изплачат недоволството си, че още за властта са втора ръка. И както бразилците няколко века по-рано импровизират, когато под португалско робство им е забранено да практикуват бойни изкуства. Няма да е бой, танц, ще го нарече. И създават капоейра. Нищо, че с този танц можем да ти махнем глава. Нещо такова правят и афроамериканците, създавайки един стил, който не просто ще замести забраненото изграждане. Миксирайки блуз, сол, фънк, регетон, ще създадат ново изкуство, което няколко десетилетия по-късно ще се ползва във всички държави за недоволство. Наша раша гордость, Россия наша шлюза, града йога, мура, дома, ты не ваша. Ломал систему, система наебала, снова приняла. Из подхода, леса, сусре, гора, песня и юча, я лесом улица, волнима улица и куча. Порохом шразу, кюбин, руки фраг, уча шраг, уча шец, сути лет, снуй злад, но хрена уча зашел. И няма да е само музыка. Хип-хопа ще се превърне в цялостна култура с още три елемента. Графитите, вторият елемент. Започват да им служат за маркиране на територии. От тук са нашите хора, неделите. И още за кодове, сборни пунктове и протести. А нивото на някои от тях е толкова високо, че успяват да изпълнят. Брейка е третият елемент от хип-хопа и според някои най-сложен. И да, най-рисков. Диджеите не просто са четвъртият елемент и у нея дето правят скречове, които ги бъркат в мозъка. Тяхната роля, особено в зараждането на хип-хоп, е много повече. Като музика на бедните, логично повечето изпълнители не са имали пари за купуване. Как тогава да се създадат музика? На помощ идват диджеите и терминът на събиране. Нека дам пример. Позната ли ви е тази песен? Всъщност това са около десетина парчета от различни стилове като. Хващаш частичка от песен, разтягаш, разтягаш, добавяш ефекти, синхронизираш и когато го направиш достатъчно пъти, достатъчно песни, се получава нещо изцяло. Техниката на самплирането идва и на други. А когато към това добавиш поет, дърпа отгоре и кауза, се получава той. Единицата мяра за хип-хопа такъв какъвто го познаваме. Тупак Шакур. Това е моята 15-годишна версия. Права се на газар с 5 лева в джоба и тайничко си мечтая да съм като батко вечерка, който се снима. Екс, Истина, чуки там, хайде ми лицко, но ще мразя да съм сам.
Идеята да се занимавам с рап отмина с тинейджерски. Но любовта към стила остава. За певец може и да не става, но мога по друг начин да съм полезен от тази. И е време 2 десетилетия по-късно да върна жеста на изпълнители, които са дари много. Като създам кратки клипчета като това в началото на песни, които заслужават да бъдат, а никога не са. И поставя линкове към всяка песен в описанието, за да научи едно цяло поколение, че такива изпълнители има. Цанов ме прати, батко! Да покажем, че смисъла на хип-хопа не е само да си сложиш аутотюн на гласа и да си покажеш бенд. Песните ще вървят, пресичайки разказите на някои от OG-тата от старата школа. Последният въпрос към всеки от тях обаче ще бъде един и същ. Кой според теб е българския... Нека тази песен е за всички от вас, които са израснали с този ритъм. Независимо от това кой какъв е в момента, важното е, че едно време всички бяхме от старата школа. Старата школа се завръща, старата школа сега се завръща, старата школа. Клипът, който гледате до момента, не е прекъснан за реклама. Няма и да бъде. Нито моя на стоки и услуги, нито на YouTube по формата на монетизация. Рекламите са спрени. Клиповете в студио Данков са създавани и възможни само благодарение на хората в Бей. Бъдете част от тях. Старата школа се завръща, старата школа сега се завръща, старата школа се завръща, старата школа. Респектът за пробива на хип-хопа такъв, какъвто го познаваме, основно убират двама души. Диджей Станчо и Михаил Михайлов. А в България вероятно никога няма да разберем коя е първата рок песен. Нито първия поп или дори първата чалгичка. Но знаем кой е първия рап. Записан 88-ма като протест срещу онази система от 15 годиш кола. Ми трябва да ти се бали, но са преустройствани и голбари. Аз искам зала да се ми да спали. И нашите национални проблеми. Няма да се дължа ми проблеми. Днес това 15 годишно момче е музикален продуцент с 36 годишно. Казва се Васко Деслата и за първата поп песен. Първата рок песен. Ако имаме първа рап песен. Това е много интересен, че е първата на 100% в 1988 година се пълна за една така се запознах с един момче, който се казва MC Kings. Да праше битбокс около 15 години преди България до другата битбокса. Тогава нямаше дума и те викаха, че прави ритъм с уста. Какво прави ключове? Той прави ритъм с уста. И записахме не само първата, а единствената песен на рап, която записахме по време на година. Изпределях я хип-хоп, България, цялата мания по хип-хоп започна от Трибуна, Run DMC, на Public Enemy и на Beastie Boys. Има брато металист, викаме, има един нов стил, който викаме, не пеят да говорят. Говорим, те от си какви трябва да чуеш. Всеки се презаписаха една от друга с Шуми и Марица, 18-ти презапис, нищо не чуеш от шума, важното ли, и обложки през снимане ксерокс, и който няма достъп до ксерокс и ни рисуваше на ръка, това нямаше оригинални обложки, ние бяхме виждали през живота си. Да, разбира се. Българският хип-хоп започна точно от това място, по-бързо на НДК, през 1987 година. Превишавате ограничението на скоростта. Впечатлявахме стотици около нас. Разбира се, момче, всеки искаше да е рапър. Само като разказва това нещо. Първата ни песен, тя така се казва Проблеми. Ние не протестираме, тя започва с това, че са ни спрели тока, че са ни спрели водата. Преди няколко от седмици в блока сложиха режим на тока. Ние да готвиш, ти да гладиш, само в
вещите, ние затова като записах 88 година, повярвам и не е пусна на никой. Песента беше пусната в момента, в който падна комунизма. Това и беше първата работа. Отива от Българско национално радио и казах: пичове, сега е комунизъм, не може да не ми пуснете песента. Дошъл съм тук да ми я пусните, няма да трябва да я пуснат. Това е демокрация. Да почваме да продаваме десетки хиляди касетки на месец. Ето десетки хиляди в момента не може да продаде никой за каквото и да е време. Хората влизат в музикално. Купувам си, без да го слушат, без да го знаят, само защото е ново българско рап, което той няма, той го пусна всичко. И после ще разбере какво си купувам. Ако трябваше с днешна дата да тръгне Мишо Шамара, може би нямаше да остане. Няма шанс някой да издаде албум с толкова политне коректни текстове. Като изключим иронията, обаче просто пее за това, което хората мечтаят, без претенции за фалшива безличност. Развалюките, гумените пеят народен хит. Гумени губи и впоследствие Шамара избух. А продажбите на албума Свенките и до днес е номер едно в България. 174 000 продадени. Няма нито чалка, нито поп-албум, който дори доближава. С идването на пловдивчани на продукцията за онея години става изводът. Париж, Доминика, отива. И аз ще и пиете. Банко Вади Кешовица. Само роли се струва, 18 големи зелени, 50 ми струва, 100 големи зелени. Намирам Мишо Шамара на неизвестно авеню, някъде в даунтауна. Първите албуми, квартал 41, това творим за 94-та, какво сядаш и почваш да си пишеш текстове на тетрадка? Какъв беше бизнес плана? Бизнес плана беше такъв, че имах едно полско хянче. Тъкнете най-малките, не знаеш, полско хянче. Продадах го за 300 долара, не беше нещо такова. И Валю Китай, той имаше 300 долара, тръгме в най-късно тогава. И записахме, и ако сещаш първи албум, имаше и два инструментала. Това е защото бяхме първи да сложим още песен на Боли Мошлов. Това са инструменталите. И между просто тази песен е хубава лятото от мъж напред. Ми се слуша изключително тъпа песен и искам да не я вкарваме в албума, ама нямаме пари за друга игра. А топа тя избухна най-много. Топа тя избухна най-много. Бяхме се направили сметката, че ако време 3000 албума, трябваше да изпием с едно всички разходи там, които сме дали, дали и това някакъв човек. И той ви казва, тук е някакви кумени, дали да си ще пускате разправ. И ние сме там, ако понеже нямаше ли от това, да познават децата си. Не слушаме човека, да дай ми 3000 албума. Това бе купила и от нас. Първата продажба се бе малко, но ние си казваме, ай, бъдяхте. Колко голямо беше това нещо в пика си, когато Мишо Шамара беше Мишо Шамара 2000-та година? Ами, колкото може да беше най-голямото нещо в според мен в музиката, правило някога в България, като енергия говоря. Като платина на Бум, аз имам това такива беги направо в държава като Америка. Сега аз ще мога да купя пенски бойки с бълбрани хората в България, си мисля, че такива бъдъвци катах са богати, но тук само в нашия квартал има абсолютно 3-4 хиляди човека по-богати от тях. Какво беше да си Мишо Шамара по това време? Да бъдат, че даха рублен по едно. Превишавате ограничението на скоростта. Тук казвам, че ми прави стана. Помня съм, че първо бутилка в главата на пея царя право. Един път ме изгърмене, в който да се чува да ми слуша едно шепти, като тук ми се сряза полицелия гиос. Пак се бъцелен ми поне 30 пъти. Ама на концерта на Imagine Band беше това излезнах и като на
филма 300, както черна небето от Джим Кира, знаеш ли? Само аз от Джим Кира, знаеш ли? Само пърпна, набрана. Хубаво е тяко да имаш, някакъв слайд. Трябва да си първен с нещо, като абсурд. Много ти са интересни обувките, нали? Като излезеш да си беш обувките, нали? Много смокъм, за да се кепа. Столичният Гео Милев е дом на не един и двама хулигани. И колумбиеца не бяга от тази къща. Никой в индустрията обаче не оспорва качеството. Неговите и на брат му магла. И способността му да изстрелва 5 думи в секунда. И всички да се разбира. Идваме, се разобиваме, няма да спираме, защото умираме, се дотовизаме, бей, ми си за ме пал, отиваме и се напиваме, и ще мар, дай на мене малко, фенки, фенки, аз съм човек, и аз ти питам, женки, женки, скрижи дъщерята, кулбия, червата, това е стои, защото съм различен, че кюра са и пети къли, върът съм различен, никто не стои на много хора, съм антипатичен. Аз пълна врата. Пригответе се да продължите наляво след 3 км. Че е част от екипа на Снайпер, текстовете му могат да се определят с една дума. Втори мен, дори аз за тебе и за мен. Украснали и без труби, и съм от втори мен.
когато вече е звезда, първата част от деня си трябва да дава отчет на класната част. След това обаче отчетно иска неговия работодател. Представете си какво е да си още ученик, а вече да бачкаш за вакуумата. Точно това е историята на лошите и белица. Първа песен, влизаме в лейбъл, първа песен, защото цака. Първа песен, аз не искам да съм с тебе. Иван, чува това нещо. И директно пишу ми звъни, Ериска някакво село, ягода, полигаре, идвайте веднага, тръгвайте, не снимаме клип. И оттам нататък вече всичко е различно. Даже нямаше такова плавно преминаване, някакъв етап. Нашите концерти бяха направо гръм, различно. Прякорът две лица идва от това, че си успял да заблудиш пуките, че си на две места е добра. Я знаеш, че тази скоро е. То аз съм на 16 години. Това е период на две, когато създавам. Аз не искам да се изтребаш направо да залива тоталната вълна. То даже не го създаваш от началото. Чакай, ти тогава беше на Даска, ходиш ли още? Да, бе, ходиш си. Сига, бе. Отсъствам на Даска, но говорим на Даска. Какво е да ти е работодател Ванко едно? Да, я. Мега пич, това даже, не знам, работодател мечта. Благодаря, видя, че има и друг свят. Не само тази кутия тук, видя, че има друг живот. За времето си такива мащаби, които се постигаха. Без това нямаше как да случат нещата, защото финансовата инжекция. Хип-хопа има няколко спорни момента, няколко конспирации и дори една. Ето коя е тя. Разгледаме няколко спорни момента в БГ Хип-Хоп. Макар че по първият и на запад се карат от както стила до изпо. Например, от едната страна имаме от Ен Клан, които ти пеят за бедността, расизма, мизерията и политическите схеми. Друга имаме надувките, надскочили живота в гетото и опознали са. У нас това разделение също. За какво е хип-хоп? Като от една страна Спенс ти пее. Не, писна ми от всичко, най-вече ти че град от дребна, писна ми да се крие и дебна. А от друга страна варенските газета ясно показваха, че лук са плюс по голяда. Така че мен, попълният гъмен, не съмняват българският драл порен.
кой път е правил. Този на снайпер или R&B рекер. За колите и жените във Варна и за по-прашните те от София, то си беше част от менталитета, просто София беше по-забързан, по-мръсен град. Нали, тук са ти други приоритетите. Във Варна като си имаш слънце, имаш море, имаш туристи, то не ти отива да си сериозно. Добре бе, Мишо, не е ли защото твърде много им навираш в лицето на хората колко си богат и в песните вече премира от Мишо от квартала, от кварталното момче, което всички харесваха. Аз не съм кучал, съм от край квартал, а тук се чува само пум-пум-ау-ау. И мина вече към газара с пачките, с жените, с... Не, иначе просто ще трябва да спечеля пари като другите рапори, не да са спечели също пари, ама да се правят нашите шумиги и да вече не са изгубили реалността със себе си. Разве ще няма да е вярно, тогава ще лъжа. Това, което си ще това си казвал, не си го изразявал съм се. Рап музиката си говори, файба успеха, тя е капиталистическа музика, тя е хоране на всички фенки-фенки. Искам да ограбя всички банки-банки, но на пазара дърпам чанти-чанти. Това, че бе за това как моето желание да изкарам пари, не означава, че съм избегал от социалния момент. То не беше силно социална тази песен. Тя нямаше да стане хит. Винаги гледната точка на хип-хопа е била това да отразява социалната позиция на тези, които са според мен от апартаги. А аз лично съм на мнение, че не е окей да се по някакъв начин да позираш и да казваш колко си богат, за какви придобивки си си купил, тъй като те са благодарение на хип-хоп, благодарение на музиката. Душата ми крещи, сърцето ми кърти, сякаш нещо отвътре, хей, мене ме гори, наплуват спомени за тези дни, когато рамо до рамо с тебе бяхме аз и ти. Всъщност идеологията на този стил ти изразяваш позиция. Да, да, има ти в момента уби 90% от изпълнението. Социалната музика, са бензите в гаража не е ли нещо социално? Част от социалните статус, нали така? Дали ще са бензите или са проблемите в обществото или всичко. Хип-хопът трябва да засяга цялото общество като цяло. Нищо не се е променило от тогава. Продължавам да живея в жалко копия на държава, където ако имам пари, мога да минавам на червено и да карам мъртво пиян. Ми е позволено, когато от нищото го стея да изплувам друго, не ми остава освен да взувам, защото обратно ме дърпат хиляди ръце, за да ме върнат пак при бандата овце. На моя клейп съм танцувал с нищо, не ти правиш драми, няма да ви чакам аз да ви дърнете грами. И пак ще посрещна по тръстник на пръглава, ако успея днес на някой да подам ръка. Тогава това съм живял, не аз винаги в песните ми се огледал на живота. Всичко, което сме изпяли в тези песни, е било наистина. В смисъл, и текстове. Ние просто пеехме, който в момента случваха ни се такива неща. А в кутка е рапа, кое са пари. Събукук е този, който пее лъжи и не твори. Този, от който ме боли, когато ме удряли. От римите му вътре в мене нищо не помръдва. Та бе, той не отправил пенци. Стига до Гогага, с пълна пара продължава тази сага. Класически и с лек изпълнен от писта. Нападам, развивам, пазете се е писта. Знам да пиша стихове, рими и поеми. Смъртоносно в изкуството съвършенство владея. Мисълта ми е по-бърза от минута. През мен тече едно, без ни 20 волта. Престъпление, когато ви видя, играете си на рапъри. Как да не ви обидя всичките ви времена. За една събурена пяна, чувал съм ги някъде преди. За тукяна, за Бога. Защо пропаднах хипотеката? Защо забраниха? Значи забраниха хипотеката. От една страна, намериха да се върти поеме. Това е това. Семем, държава, хората, които правят тъпи български песни, да си искат си продукция, да шутна си къде. Добро е! Не знам какво ще стане на края, наклите му цуи няма вече да ми трая. Познавам другата страна на запьона, познавам и бутоната друга за трона. Знаеш за клишето, само сумите оцеляват, но има и друго, само пълните остават. Сърдечните умеят да се справят.
хората хип-хоп у нас издръжат продажба на касетки. Тези с касетките у нас с 50 години. Хората хип-хоп у нас започва да се издръжа с продажба на CD-албуми и CD-албумите бяха заради интернет. Преди не можахте ли да намерите други канали там? Какви канали, брат, преди 25 години? Какви канали? Той един на Мишо, преди да излезе на албум на голямата подмина, беше на пиратка пуснат, брат. Има едно момче, сега няма да казвам името, кое дето с дисковете се е занимавал. И той ми каза, брат, ние от вас толкова пари иска рап, благодаря. Те миксове, приемаш ли ги микс между рап и поп, рап и чалга, за да оцелее и за да влезе в комерс? Написано на лист хартия, на нотен лист хартия с каквото хип-хоп. Написан джаз, една крачка на час. Написан бос, една крачка на бос. Написан хип-хоп не може да познае. Защо? Защото хип-хоп е бит, върху който има друга музика. Бит, върху който има джаз, бит, върху който има фънк, бит, върху който има рок. Така че защо да не е бит, върху който има друга музика? А така, в принцип. Освен това, тази музика на запад не викат чалга. Те викат регетон. Тук чача, тук чача, тук чача. Ние му викаме тук чалга, но това тук чача е регетон. Това са двама приятели. Попакше Корино, втория с B.I.G. се разбират перфектно. Докато спор за продуцентство не ги превръща в най-големите врагове в официалната индустрия. Попак подозира Биги, поне един официал убийство, който пък почти си го признава в песента. България също познава термина. Когато азът на западната част, Спенс, спя. Не съм ти цумал, ти си спрял да се случи. Препознал добре гърдите, опознал, тумен петал или син кучи. Не много тънка закачка с шамара, която варненец приема повече от себе и отвръща на удар. Ти си най-голямата рап звезда, която пазарува грехи в това употреба. Ти си мамъч, нямаш нужда от пари. Нали има мъже, защо са ти жени? Тази битка не просто става лична, но и настройва фенове всичко. MC-та от двете страни и други журналисти. Искам да благодаря на всички фенове, всички журналисти, ако тук да се бъдат купата майна на майка ми. Че хората искаха да има такова, искаха да има едва ли хип-хоп. Трябва да ти казваш, че е по изкуство, може да се казва. Не, не е по изкуство. Те наистина се мразят, ти може да се мразят още. Мишо и Спенс. Мишо не мрази никога. Аз съм двата, аз съм на двата лагера. Ами, може така изглежда, но не е така. Как стана войната с Спенс? Ние вече сме. Да, тя ли да може да говорим, по-скоро трябва да, ако се връщаме назад, с достойния мъж трябва да уважава и противник, не мога да кажа врагове, защото противник и враг са различни. Е, ти с такива песни, такива квалификации, баш си е враг. Враг не е тежка дума за това, което сте си казвали. Рапър не само писка още. Поздрав му ще мама ти просто. Екшус не без, но ти си гласа като човека да се сипнеш до слабия зис. Ема ти дружба да бъдне. Нали в началото абсурд бяха полите, с които имахме така пререкания. И сме са ли абсурдно и са били такива, дето те са били български рапъри. Това аз винаги съм правил рап на български, имам по-голяма разлика. Едно е да правиш български рап, друго е да правиш рап на български. Аз го мога, на те много искат да го можат, ама не мога, не го мога много. Бил Спенс има много сериозен, той до ден днешен има сериозен фен. Групата е градена на изцяло на хейтърството, което ще правим. В един момент обаче доста цветнеше ескалира от напрежението. Наистина се образува нещо като война. Тогава наистина лоната не бяха, като са били, върчака минерални на наградите на ЯМ сме влизали на скандал. Аз съм организирал концерта на Спенса и той е слизал на концерта и почва да нарежда и хората такива. И аз сега махам. Гума-гума педан като пее за Мишо и Мишо си нервири по шалко кръв, брат. Това е истина, в смисъл че си няма нищо такова. На времето, като Станчо извърте газа, брато, и той дойде и кара всички, ние правим най-големия хит. И той кара да пише на декларация, че искам да бъдем на Тони. Как ще стане? Стана, че се криеш и не дава пари за това, да една камера и се скри. Ние сме си правили клипова работа, ти разбираш за какво става това. Защото говорят такава работа, те хората просто си имат душичките ни. И Мишо се наявира. Това ще бъдем. Това истина. Няма друга истина. Мишо говори, той не си помни точно това цялата. В 2000 година хип-хопът беше стана толкова голям и толкова силен, че никой не може да се конкурира. Нито рок, нито поп-фолк. Хип-хопът няма с кой се конкурираш, какво правиш, се конкурираш с
себе си, дали ще се на две и почва да се конкурираш с нещо. Стана с гумения предел на Спенс в фабула, който беше. Защото аз нещата са... А това не провокирано ли? Той сме в душичката на него, той просто си е такъв човек. Ама хип-хоп е хейтърска музика, човек. Там по принцип изначало тя е зародена с фристайлите. Там е ти си страшен нещастник и майка ти е космата. Боже зрей, смъртно на всеки начин ще не бе. Ти за бързо си на твоето поле. Вече не е зна, защото е ясно, брат е близко. А покорито си няма изход, може да репо как ти няма. Ти си спори и сте видели, че не им предвидели. Они действия брутални, уникални, специални, жертви минимални. За каузата притежава оръжие и лирическо, порози за мръка. Нападение тактическо, предизвикваш екзекутори. Знаеш, не върви, под стича ти се отчел, но в тъста лака. Нещо шумо, обича най-ни точки лазе. Около тебе лази, усещаш ти приятел, че злода ти загази. Да бъда честен, нали и аз можех да... моето его да преглъщам тело битви. Моето его не ми позволи тогава, нали, або селската ми чест не ми позволи да преглъщам така леко. Бях се сега, ще не съм много. Нямаш много съм с такива конфликти. За абонатите в Patreon, благодарение на които се сега възможност на скоростта. Над 2 часа хип-хоп, латина, живата, нередактирана история. Все хората тогава до така степа не знаят какво работа. Че на плаката на концерт пише работа, аз го пазвам, каква е тази работа? Бъс е бижи с бъд, това е работническа група, ами аз се едно съкръщение. И пълните разкази на Шамара, Теслата, Колумбиеца, Пикасо и Кленица. Какво е да си звезда в това време, преди интернет? Така се спи с бета прокурора, вера на моят момче, да не спитваше. Когато иде информация от разузнаването, че мобилния фест София, организират скинарите по бой. На божествения да не му се починява. Хероина беше Саня. Съдимам, да, някакви дела са. Не излиза ли никога подробности от бръждата между двата лагера? Ограничението на скоростта. Като говорят така, брат, те хората просто си имат душичката. Какво си казаха Колумбиеца и Мишо в една среща след доста време? Българското гражданство ще отказваш ли наш, какво мисля да ме осиновиш, брат? Това в Нью-Йорк може направо да се ожени. Не, няма стане със сватба. Изобщо, как се стартира от нула и се става звезда? Битовете, вие ли ги правихте, крадехте ли? Няма, така се правихте, няма. Къде се правихте? И просто много мощни. Старата школа се завръща, старата школа. Всяко голяма става група, ставаш до класите, знам, че ни класите. За новия световен ред и
зад гримасите. Стоя витри и безчерна си ромасите. Да правят кой каквото може. Даже ваши идеи фалшифициран дядо Боже. Но в тази тиня от ваша отрога падна се появи нова порода. Мое за другата до гроба. Правя всичко, което мога, знам, че те намеря някой слънчев ден в мене Бога. Светлината една пошла от майчината от рода. Ето ти моята поредна проба. Поет за трупата до гроба. Правя всичко, което мога, знам, че те намеря някой слънчев ден в мене Бога. Светлината една пошла от майчината от рода. Ето ти моята поредна проба. Поет за трупата до гроба. Карайте!
секунда, кой казахте, че е там в района на Страсбург? Горилин или Огнян? Са, брат, пуснах едно гласово съобщение на офиса. Викам, а бе, кой е там в района на Страсбург от колегите? И там не знам колко двамата ми писа, Огнян е в натоварния адрес. Ама товарния адрес, тъпо, звънех му на Огнян, не ми такова, не ми дига. Ама аз ти предлагам, като вземе да тръгнем по четворката нагоре, защото това е на Съверне. Да тръгнем по магистралата и там на некоя айре да такова. Да оставим на некоя айре с водаски, не? Давай, давай. И... Дай, гледай съсед с полски номера. Дай, влизай зад мене. И... Абе, знаеш, че единия фар свети по-ярко от другия. То левия, да, шофьорския бие долу в земята някакси. Изобщо не свети така силно. Докато другия, десния, си свети... А, нагоре ли свети? Защото аз го виждам, нали, свети ми в огледалото, а па другия левия се едно, нали, е по-такъв слаб лекс. Не, аз не е идея. А, такова.
са, да ги има. Той Огнян, дали ще ми звънне, защото той ми знае служебният телефон. Той мога да се къпе нещо, да се реда, такова, за това не дига телефона. А пък като го види, да звънне и е много ще стои 11 км да го дава до това терминала. Ама откъде ти го дава? По магистралата или по прекото? Да, да, ама не, защото там има едно, баш преди Страсбург, пътя продължава нагоре така по магистралата и после дясно има едно преко такова, къде минава през магазини. Аз миналата седмица там спрех на един магазин, си напазарувах. Ама се чуда такова, да отидеме, защото па се върнем от горната страна, нали? Обаче те направиха едно платено такова отстрани, нямаше го преди няколко години, я нямаше тази магистрала. Сега направиха една така от лявата страна на Страсбург и се качва нагоре да се съедини към четвъртата и такова. Ще видим, че ги закачваме контейнерите, ще измислиме, защото ако ще е такова, нали, хубаво е да се напазарува нещо. Ама то и аз имам всичко. Ама знам ли нещо? Па да, нещо. Така да. Такова. Ай, ще го измислим, като се качваме в контейнерите. То там има паркинг, готин такъв на това. А между другото, на 2-3 км от там от този терминал има едно такова аутопорто. Не аутопорто, как му викаха тук във Франция, Център Ротие. Обаче аз съм сигурен, че сега в момента ще е пълно с камиони. Да продължите надясно след 3 има км. Него, обаче такова. Аз един единствен път спах миналата или по-миналата, не е била миналата, защото ми бях назаден. Не, всъщност тази седмица бях назаден. Значи миналата или по-миналата седмица спах, през седмицата спах там на това центрово лотие. Аз като отидох, имаше такова, имаше места. Как спрех с един час се напълни, ама един върху друг камионите и такова. Е голема работа, какво? Вадиме си картите от това. Ти ще звъниш ли по някаква причина там на Живка, на Матански? Или аз е сега тогава ще питам тия в офиса за така пауза. А, е тук е тоя карафур, горе дясно, виждаш ли? Е в тоя карафур на паркинга от лявата страна. Е тук на 20-ти изход, е в тоя карафур. Трябваше да спрема, да си купиш един фритюрник такъв за 30 евро аерфраер, брат. Нема така цена в цяла Европа. За 30 евро. В България са по 100 кусор лева. Аз бяхме купили един. Това прима в Рилото нещо светкаше, ама на нас не светкаше. Превишавате ограничението на скоростта. Карайте 65 км. 95. Защото на мен па ми го дава 104 сега. Да, топо М35. Там има в едно село, има забрана, но там се карат камиони и всичко такова.
Аз миналата седмица минах там и казвам, който е и е малко по-преку. Сега ще вие на мен как да ви дам, защото 103 км да ви дам сам. Давай да ги качим, да сме спокойни за понеделник, защото това, аз сега чутах това, кода на селото, да там, стей бут, какво беше, само кода и опи ми извъзна там на Съвърна. А Съвърна е точно къде се срещат Национал 4 и Магистрала 4. И мен е интересно то Огнян, защото то от офиса ми пише Огнян товарен адрес. Ама да седи там без туалетна, защото топа на товарен адрес, ако има Макдоналдс, такова, ама топа Макдоналдс е бачка през дена, но ще искате ти си уикенд за такова. Не става и... Иначе аз преди заради пусти интернет, още тогава нямаше карти и интернети, само Макдоналдс и Колтер Пайля, KFC, защото те имат такова, тия Buffalo Grill и те имат Wi-Fi, ама са с тия карти не ме интересуват, къде ще спра, само да има вода и кенър. Така. Айде, тук. Сега гледай, от тук, брат, 22 км забранено изпреварването. Ама тук никога не го спазва, да? Пърка спокойно, ама между другото, аз като бачках иго и паче, е точно тук в този участък, ме спреха веднъж за изпреварване. Нямам спомен, го убиха ли ме или не, ама ме спреха точно тук в този участък, между Милюс и Страсбург. Европарламента. Не, то май Европейския съд ли е на Страсбург? Не знам точно какво. Защото в Брюксел е Европарламента, а в Страсбург беше пак нещо там евро. Извинайте, че ви занимавам само с глупости, ама понеже му звъна на Огнян не вдига, най-вероятно нещо или готви там около камила, кой не чува телефона, ама ще мога ли ми пратите негови координати, къде е спрял точно, защото исках хем да го питам, там има ли Кенев, къде е спрял точно, ама ако не ви затруднява да скивате къде са, нали, координатите да ми ги пратите, да ви има да се съчетаем, а там да сме тримата заедно, когато се убива. Да.
техническо поръчване от наши членове, защото нямахме възможност да се поръчат технически поръчване, те са доста скъпи. Това, което излезе като резултат, беше, че Има такъв народ е първа политическа сила. Реално пак казвам, ако махнем корпоративния, купения и така стимулирания полунасилствено вот, на практика, като махнем тези гласове, останалото е това, което видяхме в чужбина. Има такъв народ беше първа политическа сила при нашите проучвания, ГЕРБ и БСП бяха на кантар за втора. Което, между другото, ако махнем наистина вот, си горе-долу така беше достатъчно. Следващи избори Има такъв народ да е първа сила преди ГЕРБ. Допускате ли? Възможно ли? Смятам, че за да спази обещанието при своите избиратели, Слави Трифонов трябва да върне мандата сега. Определено този парламент е ялов и мъртво роден. Той няма бъдеще. Това, което трябва да се случи, е да има нови избори, то съвсем скоро, до края на юли месец, за да може тогава вече съвсем по друг начин да излежда този парламент. И най-важно нещо, което е преди такива избори, които са, как да кажа, вече организирани от друга администрация, нов състав на секционни избирателни комисии, нов състав на ЦИК ще има, съвсем друго правителство. Смятам, че тогава можем да разчитаме на доста по-малък брой манипулации. Не, че ще изчезнат напълно, да не бъдем идеалисти. Толкова ли е ключово това, господин Костадинов, което казвате? Толкова ли е важно коя и чия изборна администрация ще подготви следващите избори? Толкова ли е важно? В една демократична държава това не би трябвало да има абсолютно никакво значение. Само, че очевидно на нашата държава и служебно правителство, което да подготви изборите, това ли е? Защо това е най-големия страх на ГЕРБ? Защо? Защото не е важно кой гласува в някой случай. Макар че в интерес на истината, ако има още по-висока избирателна активност, дори тогава, защото манипулациите те не обхващат абсолютно всичко. Не, още сега ще закачиме контейнерите, да не губиме време във вторник. Сега ги закачаме контейнерите, нали работи и терминал, защото ние пътуваме на там по принцип.
сега като чета последни съобщения, да не би да сте ми объркали адреси, защото на мен си ми дал там до Съверне, това Стайн Бут, какво беше. Той точно там до Съверне по принцип. И щом като е транспорт Съверне, що ми огняше на същия адрес, по принцип на мен е този адрес да ми дали там до Съверне. Бате Вили, чуваш ли? А? Чуваш ли? Абе е сега, ти от офиса казаха, че терминалът днеска не работил. Трябва във вторник да закачим контейнерите. Сутринта нали казаха, че до 7 без 15 не работил. Сами вика, АНЛ казаха, че днеска терминала не работи. Аде! Е, аз чух, че беха казали, че тако, че до 7 без 15 се работил днес като терминал. Ами, Иван или ти ми го каза. Или Иван, или ти. Е, сигурно Иван го е казал. Защото, нали, се чудехме, нали, тако, и той вика, хо, отивайте, защото днеска бачка до 7 без 15. Значи той го е казал. Да, философа. Еми, знаеш какво? Е, тук има едно айре. Ама, чай сега, след 1 км има едно. Имаме 80 км до адреса, ама тако. Пусни гъстач тук 80 за камионите. Тук на това Ирен май нямаше туалет, нали, какво беше, то е едно малко. А по-там има едно с бензиностанция, тя от лявата страна бензиностанцията. Излиза се така отдолу, минава се от пътя и от лявата страна. Обаче той там ще е пълно с тако. Дали да пробваме тук или няма да има места, това е пълно. Няма. Няма, това е пълно, виж, че са спрели от ляво тия двамата. Няма такова. Дай ще видим там на бензиностанцията следващото айре. И такова. Да.
изключва навигацията и такова. И четем тия съобщения. Ей сега, то в понеделник, тук няма във Франция и мой понеделник да си караме, ама няма къде да ходим, защото то там на то терминал отвънка няма такова. В смисъл трябва да се дигнат и бариерата, самият терминал има паркинг. Абе, тук има Audi магазин, дали да не отидем да позяпаме да убиеме някой час, а? Е, тук в лево гледам, даже е спрел един. А? Да, да. А и то откъде се излиза? То трябва предишното. Ай, не, тук в... Да, от тук и после да, в тесно и пак тесно. Ама имаше един камион. Защото Audi е дървен магазин, защото и водата е по-скъпа и такова. Чак пак пускат интересни неща там по тия сергиите, където са нехранителните, ами тия другите. Защото аз е тоя видеорегистратор от Audi си го взех за 30 евро, 60 намален на 30. Тук вече отпадна забраната, нали го видя и знак. А отпадна. Да, трябваш ти да му влезеш на пълно. Да, да. Те сега ще му да споревали. Ама е, швейцарец. Не швейцарец, италянец. И кара бавно и такова. Перес. Защото его от левата страна има айле и то е пълно. Е, тунел от това на горе Девозгес, то една година е забранен за кърбон. А е, от тук улево няма едно место. Да, да, ама няма смисъл да ходим на там, то тук да се справя. Защото... А кое ти дава след 24 км? Айрели? А, чакай, я... Я пусна, я спах кимите. След 3 км и половина ресторант, след 6 км и такова бензиностанция, след 9,5 пак бензиностанция, ама това е много тъпо, че някой път ги дава. То ги дава повечето, ги дава такива извън път. Да, ама не, има една бензиностанция, тя отляво обаче, отдясно се излиза, минава се под пътя и има се. Да, трябва да ми се беше да бъде.
Добре, бе, що не казаха по-рано, че е такова? Че не бачка? Ще пак съобщение, защото, нали, на мен това ми пише във вторник товарите, а за самото закачане, че ай го прочета да видя какво пише. Аз ще се чуя просто. Да, абе ще ви помоля друг път, като пращате заявка, нали, примерно се знае както е днеска, че такова, защото ние тук бързаме с бата, ви ни даваме газ, викаме да закачим контейнерите, нали, и вторник да не губим време. Такова. А то, нали, се оказва, че не пачка терминал. В смисъл, ако ги знаете, нали, тия неща, пишете ги, нали, примерно закачаме във вторник празен контейнер, от Едикво, защото на мен заявката ли пише, закачаш празен контейнер и товариш във вторник. И ние бързаме, а то няма никакъв смисъл. И, нали, и сега ще вие ме търсиме някъде паркинг, къде да се паркираме преди Страсбург, защото всички паркинги са пълни, камион върху камион, защото те, нали, са почили дни. И тако, нали, аз правих на сметка, викам, ще закачим контейнерите и ще отиваме някъде към Съверна там. И затова исках да го чуя Огняна, но там при него имаме спо нещо, да го измислим. Ама няма значение, сега ще намерим къде да се прави. А, весел уикенд, бабе.
Е, са ги на смето. Викам, бе, като знаете такова, давайте тази информация, ние бързаме натам. А ние можеше да спреме на милиусе там на Карафура, къде ти казах. То е огромен Карафура, много обиколиш цял ден. Да си спреме, има си паркинг, всичко туалетна вода. Примерно, утре да се придвижиме или такова, некъде то. Няма да има места, аз съм почти сигурен, направо такова. Дано. Мисълта ми е, че такова. Може да останем там, да направим някаква пауза, такова да го разделим. Ама, верно ти защо? Ама, не остана, аз останах с впечатление, че и той ли ще ходи там, нещо такова. Ще отказа ви като 7 без 15 работи, то такова. Абе, повече 100 тапана. И паркира му де, пред него и нали знаеш тапанарски, дай така с пръста през устата си го плати. Такова тапанарско олигофренско, разбираш. За кво го прави? Повече не му дигам телефона, защото аз не обичам такива хора, разбираш ли? Тапанари такива. То няма ни възпитание, ни такова. Ма нема, защото на мен са ми написали. Закачаш празен контейнер. А. И. Да, и следващо. Нали, товаряне във вторник в 1 часа. Не, аз като говорих с Ангел. Той даже е такова, той вика, отивате на Страсбург, закачате по един контейнер, това му беха думите още преди да изпрати съобщението. Вика, закачате по един контейнер и вторник товарите. Вика, много готина заявка, какво е готино на идея, нали? Хубава ли, даже нали беше писал две заявки на Далавера ли, както беше написал нещо такова. И аз сега им казах, като имате информация, пишете я. И той ми написал, е точно преди да ти звънна, го прочетох. Добре, Иво, ще го... Аз отдене го питах, звъннах му, викам, абе, не мога да се свържа с Огнян, звъна му не дига. Викам, сигурно нещо готви до камиона навън, те не чуват телефона. Викам ми, а го виж къде е на навигацията, там на GPS-а, да видим дали да отиеме там при него. И той вика, ема той е на Съверне, а ти си за района на Страсбург. Ема, викам, чай сега, адреса, където сте ми го дали е в Съверне. Но той е далече от Страсбург. И така. Той... Ай. Еми, той е по четворката нагоре, Съверне. Той е много ключово градче. Еба, не знам, сега като спремеш от четворката. Тия километра там по-малко скоро. Ама щехме да си тръгнем там и да си спреме, защото там вече има няколко айрета нагоре от Страсбург. Това е пътя за МЕЦ, магистралата за МЕЦ. Фактически тази четворка. Страсбург МЕЦ. И там има няколко айрета, защото тук е само едно еса. Е това тук е с бензиностанците. Аз съм сигурен, че ще е пълно. А
е тук, тук некъде в този район, ама не знам дали в тази навигация бе го запаметил. Има една фабрика за бира, има паркинг отпред и имаше баня. Ама Кроенбург ли? Това е тя една известна бира тук в района. Мисля, че Кроенбург се казваше. И там пред фабриката има паркинг, аз съм спал там. Ама къде беше? Нека е тук, в този район, между Милюс и Страсбург. Ама къде беше? Защото... Няма е влизана. Да, даже знаеш какво? То от десната страна, защото то от десно е малко, а от левата страна са това. Ама ако има от десно место, ще спреме, защото бъде на такова. Не, сега ще го видим, също сама. Защото мисля, че от десно па нямаше Кенев. Трябва да се ходи там на бензиностанцията на Кенев. Миналата седмица, като минавах тук паркинга на тази бензиностанция, беше как вчера при нас ченгетите. Наредили едни конуси и вадат такова. Е, тя офайдания не ходя по ресторанта. Чай сега, да, след 8 км и 200 метри и след 8500, ама това си извън магистралата. Няма, аз като ги гледам това колко са се наредили. Такова, ма. Дай да влезем, защото иначе няма къде да справя на там. Да, ма и отдесно, виж какво е. Няма, няма, те са се наредили там, ма. Виж, че то върти. То не мога да си намери место с синята кабина, къде са излезна. Ай, ай. При изчисляване на маршрута, влезте в колелото и вземете втория изход. Вземете втория изход. Изчисляване на маршрута. Вземете следващият десен завой.